Ако сте оставили коментари в YouTube видеоклипове, нов уебсайт твърди, че може да открие всички ваши коментари във всички видеа, които сте гледали. След това изкуствен интелект може да изгради профил на коментиращия и да предположи къде живеете, какви езици говорите и какви са вашите политически възгледи. Услугата се нарича YouTube Tools и е само последната в пакет от уеб-базирани инструменти, които са започнали като сайт за разследване на потребителски имена в League of Legends. Сега тя използва модифициран голям езиков модел, създаден от компанията Mistral, за да генерира доклад за YouTube коментатори въз основа на техните разговори. Нейният разработчик твърди, че е предназначена за използване от полицията, но всеки може да се регистрира. Използването й струва около $20 на месец и всичко, от което се нуждаете, е кредитна карта и имейл адрес. Инструментът представлява значителен риск за неприкосновеността на личния живот и показва, че хората може да не са толкова анонимни в секциите за коментари на YouTube, колкото си мислят. Докладът на сайта е готов за секунди и предоставя достатъчно данни, за да може изкуствен интелект да маркира идентификационни данни за коментатора. Инструментът може да бъде от полза за тормозещите, които се опитват да изградят профили на своите жертви, а 404 Media е видяла доказателства, че общности, фокусирани върху тормоза, са използвали други инструменти на разработчика. YouTube Tools изглежда и нарушение на правилата за поверителност на YouTube и повдига въпроси за това какво прави YouTube, за да спре събирането и повторното използване на данните на хората по този начин. Публичните търсачки могат да събират данни само в съответствие с файла robots.txt на YouTube или с предварителното писмено разрешение на YouTube, се казва в него.